Разменяхме си мартеници. Някои деца случайно ми дадаха по 2-3. Даже едно дете ми даде последната си мартеничка, той с етикетчето. Въобще не ми пречат. Ще си мия ръцете, само пръстите. Тази видя ли ми я? Тати ми я купи. Искам да знам дали могат да й се сменят батериите, обаче като свърши, дали може да се пере в пералнята. Как не може да й се сменят батериите? Те сега ще свършат, аз какво ще правя? Габка, ти защо имаш толкова много мартеници? Я да ти ги видя. Мамо! Габка има повече мартеници от мен! Не е честно! Искам и аз отивам да си купим още мартеници! Искам и аз такава с кукиче, като на Габка същата искам! Габка, искаш да ми дадеш тази с кукичето? Аз ще дам и аз една мартеничка. Ей, тази ще ти дам, виж каква е хубава. Как ще е тъпа, виж колко е хубава. Няма нищо, ама е много красива. Ох, добре, айде ще ти дам някоя друга. Тази не искам да си я давам. Тази виж има малко цветенце на нея. И ще ти дам и една стреличка. Добре, Габка, ще ти дам 4 мартенички, една от които са светещо ръчице, една стреличка и едно моливче. И една дъвка.